Без да one-two. Ти беше на съдо. Ако беше тук, я го извадиш, я не. Биш да преди да се саботираш, ще извадиш. И тази година. Просто няма да... Биш тук. Не е до тук. Просто още без да се променеш, без да накланеш. Просто не е да цапане. Не бързай. Карай я. Не си разсмеса такова. Пусти се спокойно. Спокойно. Не, няма. Кибер. Спокойно ти влизай. Какво стана да снима? Ама няма смисъл да се... Тя пускате по заподилни завадени. Тя я го умели, я не го умели. Просто си я пусти си я. Ти си я пускаш. Ти си пиеш. Но просто трябва да... Тя си е тази, тя си я го умери. Тя ли го... Си я пускаш. Без за това. Да мога да